Добро утро, приятели! Взел съм си едно кафенце и смятам да запиша днеска едно нетрадиционно видео. Понеже видях, че колегата е тренирал за ръце, реших и аз да потренирам малко за ръце. За целта ви е нужно да имате първо приятел с двор. И в двора много е важно, задължително даже, да има една череша. Ето е черешата, тя е пред вас и сега ще ви обясня какво точно имам предвид. Черешата има някои така скриващи сянката и клони, които трябва да бъдат подрязани. За целта, за да стане тренировката за ръце, съм подготвил, както казах, традиционният начин за подрязване на клони с ръчен трион, не електрически. Малко брадвичка, ако нещо някой клон ви се опъни и естествено една стълба, за да може да се качите. Това е, нека да започваме. Браво, бе, бате. Колега, ще ви трябва триона. Носа го. Благодаря. Горе на череща. Започваме с по-малки клони. Да загреем. Защото предстоят и по-дебелички. Колега, ти ще го издърпаш. Сега тук е един по-дебел. Започваме. Ще падне рязане. Няма как. Смеяме ръцете. Задължително. Колега, ще извиняваш, ама ще ми трябва и брадвичката. За следващия клон, примерно. Внимавай, пази се. Аз сменям инструмента и ръцете. Брадвичката. По-дебелите. Може и И този е в историята. Нищо не остана. Направи на такова. Нищо не остана череща. Потренирахме